Урок по английски. Посещение при лекар. Hello, how are you today? Здравейте, как сте днес? I am not feeling well. Не се чувствам добре. What seems to be the problem? Какъв изглежда да е проблемът? I have a headache and a sore throat. Имам главоболие и болки в гърлото. How long have you had these symptoms? От колко време имате тези симптоми? For 3 days. От 3 дни. Do you have a fever? Имате ли температура? Yes, I have a fever. Да, имам температура. Let me check your temperature. Нека да проверя вашата температура. Okay, thank you. Добре, благодаря. Your temperature is 38 degrees. You have a fever. Вашата температура е 38 градуса. Имате температура. What should I do? Какво трябва да направя? Take this medicine and rest at home. Вземете това лекарство и почивайте у дома. Thank you, doctor. Благодаря ви, докторе. You're welcome. Get well soon. Няма защо. Оздравявайте скоро. Благодаря ви, че гледахте нашия клип. Надяваме се, че сте научили нещо ново и полезно. Ако ви е харесало съдържанието, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал. Също така, можете да ни намерите и в TikTok, където споделяме кратки и забавни видеа. Чао!